Mani raga stanoja! On se pokrne da je Vuk. Това. Че да се попупа. Това е па снима. Чой, Джоно? Айде, пуши. Чакай, бе! Ице, тежко ме! Брррр! Где са го бръсни? Среки, що не е много високо. Не е много е, 2-3 метра. По-високо е? Сериозно? Не се гласи по-яко, иди. Пугло! Пугло! Попи по neko! Топ. Дегне да шоса, защо прикиди? Шофърът ми дегнеше, он не е снима. Не е прикинял. Паде, бе. Знаеш кой, излезете фане на YouTube малкошка, на Facebook. Кевате, господин Мешков. Джаджо. От възловта. Кего и ретардация от движение. Пенчо. Не подпание, тук липто. Бей. Ако може да си с дубо раме сега. А правото Божи уши. Браво, бе. Дай, бе, Жорки. Готове! Снимай ги. Ай. Tego Alicemal Gospodin Burhan. i Burhan. Burhan по-интересен, гледа. Опа! Ой, млади годин господин Бурхан. Джоло. Той ли ги пуша? Ай, топ. Толкова го псаш. Пари сме завършили са посъл, бе.